Опс, опс, цицки, цицки. Цицки. Опс. Привет хора, днес ще играем Stranded Deep. За първи път я пускам играта. Гледал съм един-два клипа, дори не разбрах какво се прави. Изобщо нищо не знам за нея. Ще говоря с Боги, аз съм му споделил екран, той ще гледа, защото и без това няма мултиплеера и на него не му тръгва. Ти нали знаеш горе-долу нещо? Да, знам. Аз си ми е играл. Да, знам само това със самолета. Сега търси за айтеми. Отдясно вземи някакви айтеми. Как се взима? Майчи с Е. Не някакво ЛМБ. С левия бутон на мишката ще тръгне. Лев. Ага. Сега с таб. Нещо трябва да направиш. Ага. Да го запаля. С Е се взима. Коктейл. Сега пини. Сега отиди назад. Може някакъв айтъм трябва да намериш. Не ме казвам и аз се върна на място. Тук ли седях аз? Да. Вон какво е. Добре, как е така изведнъж се разцепи самолета на две? Само това не можах да разбера. Да, човека си седи най-спокойно, нищо не казва. Що пък не? Къде съм? Къде съм? О, не. Това е хипергано, бе. Как ми карате така да изглежда? Отляво има лодка. Качисна. Вау. Добре. Къде е лопатата сега? Помня, че има лопата. Това беше много. То буквално ме... Не мога да повярвам, че още съм жив. Добре, съсе. Не плаче да гребеш към остров. Сега ти е реалното гребене, аз си я забивам в лодката. През лодката. И сега тук ще оцеляваш. Как да лев? Сега. Не! Как да остава това вътре? Съвсем, нали, слезни от него и съсе. Да, Чакай, аз не съм след. Не знам. Още го. Или го бутай, не знам. Как се дропва? Май. Life Raft. Какво това бе? Стига бе! Ама ти го буташ. Ти си базика с мен. Добре, така ще остава време. Добре, сега какво трябва да правя? Да вземеш дървото. Взимай клечките, майче трябваше да си направиш първо чук, за да можеш да си крафтваш, да. Неща. Как се отваря инвентарито за крафтване? Дропни клечките на едно място. Да, верно. Как се дропват? Не знам. Май. Цъкна вечер. Прави Г. Пробва. Сега, големия въпрос. Как се дропва? Ю. Сега, и камъка дропни. Чакай, искам само да си дропна и ще Сега, просто трябваше. Искам ли шибаната лопата си дропна. Сега.
Сега? Не. Значи ти трябва още камък. Търси камъни. С таб беше. Не, с таб ще отваря това. Търси камъни. Значи трябваха 3 камъка. Аз ще събирам много. Та игра много яка графиката. И слъдите, виж, че са го направили реално. Виж ли го това И другото сянката кръгче? на камък. Вау! Моите я няма, нали? Ама на камъка я има. Ти си дух. Сега. Сега, големия въпрос. Как се правеше чук? Аз цъкам пак всички. О! Това си гледаш хънгърът. Мачи ти трябваха такива си пречи. Я прави да сечеш дървото. Добре, не знам защо, но дървото се вдига. Защо дървото се вдига? Кокоси. Кокосови орехи. А С... трябваше... Сега... Те му... не. Първо трябва удряй ги да се обелят. Това. Дай. После може да ги щупиш без... Добре. Сега, вземи го и трябва да го хвърлиш силно в земята. Дай, с нещо. Дай, продължавай. Удри го в камък. С някое копче можеш... не мога да сета с кое. Да го дигаш и да го удри. Така просто си хабиш ножката. Тя хаби ли се? Той има живот, ето го ще си. Се щупи. Ето, гледаш ли? Чай да го хвърля още път в камък. Как така бе? Да бе, така се чупи, както аз знам. Знам, че така се чупи, може и по друг начин, това ти казвам. Хо-хо. Това сега е вода. Трябва обикновени кокосови орехи, само обелени. Сега удри това. Може да си направиш дървен сал. Аз искам да си такова. То моля го нося. Не. Това да не ти е да форест. Малко ми заприлича. И само ножа ми се вижда. И аз сега обиколи около острова. Виж, нещо ми изгледа. Не, ножа ми. Искам си ножчето. Добре, сега точно не помня кое. Я пробвай шифта. Campfire. Това огън. Значи ти трябва... За какво го направи? Да ме види някой хеликоптер. Хеликоптер. Сега... Просто ми е трябва сигурно повече камъни. Да. Ти какво искаш да направя? Чук, който може да се кратва. Убий го, той за храна. И това ли? Да. Айде два да има. Ма трябва да го сложиш на огъня, да го дропнеш на огъня, за да пече. И ще ям раци? Ага, ти отвратително. Не. Сещам се какво друго ти трябва за чук. Има ни малки дравчета. Я пробвай сега. Предния път как го отвори? Задържах това копче. Я мради си мишката. Кое е това копче, което задържа? Ясното го задържа. Ето. Кое е това Fire Pit? Е това. Не това. Не знам. Добре. Важно е като чука. За да можеш да си крафтваш, нали, нещо като база.
Добре, сега обиколи около острова да виж дали има кораб, разрешен кораб по водата. Нещо разрешено. Е, там доколкото помня имаше в началото. Имам вода. Къде си гледам хангара? С часовника? Как се отваряш? Ага. Ма нещо ще цъкаше, не знам как. Добре, отляво на теб. Във водата. Виждам нещо тарчащо. Виж дали там има нещо. И какво да има? Сандък. Компас. Екстра си. И какво мога да правя с него? Да знаеш на къде да гледаш такива. На къде е север, на къде е изток. Това е много яко, бе. Малко пиратска така. И компас е много смешен. Служи, сега трябва да си дропнеш раците на огъня. Не. С десния бутон. С десния бутон, нали знаеш, че мога да ги влачиш. Задръж десния бутон и ги служи от някакси отгоре. Чакай ти матка, служи ги отгоре. Задържи ги. Колко време? Не знам. Докато не стана Може. сауна. Сауна. Добре. Сега, има едни малки, е това дръвче пред тебе, отляво на тебе. Виж ли го? Това. А не е това. Имаше едни малки дръвчета, които се правят въже. Разгледай, едни малки като палмички, малки. По-малки от палма. Нека е към половината на палма. Височина. И къде е? Отдясно. Това. Отляво, сега отляво. Аха, е това. Не това, дясно на това. Това. Тя. Удри го и ще вземеш мачи, ти трябваше това. Добре. Още е дръвчето. Трябва да вземеш тия лошинг. Добре, и другото дръвче до него. Какъв то звук? Уху. Добре. Колко имаш? Чайте. Значи там при другите ти неща. Аз сега правя да направиш нещо. Това ли е? Някакъв чук. Това е. Ето го е чука. Го е там на земята. Вземи го. Това чук ли е? Да. Сега, цъкни върху с който бутон се крафтваше. Не става нищо. Десния бутон пробва. Това с десния се влачиш. Левия пробва. Трябва ми и повече дърво. Абе не бе, щом имаш... Ама не си го използвай този чук за да удреш. То се е за крафтване. Той дори не мога да удря. Я пробвай да удреш това. Не става. Сега... Помня, че ти трябваше много тия лошинг, за да направиш база. А не ми ли трябва дърва? И дърва ти трябва. Дърва и лошинг ти трябва. Не, такива дърва не ти трябва. Трябва ти пръчки. Съчки. Прой да го... ето как се чупеше кокосовите орехи. С десния бутон и го удреш в земята. Я пробвай, първо го бели, т.е. удря го. Добре, сега прави десния бутон. Десния бутон. Да, разбирам. Дропни го и задръж десния бутон. Десния. Дигай го и го удря от земята. Дай още. Ама чакай, точно като даш към земята, го пускай. Бе не. Засили се, нали, нагоре, надолу и го пусни. Ето, надолу. Да. Абе, защо вземам ли му нещо? Не! Някой така ги щупеше, не мога да се такой.
Вземи го така, така ти дава храна, вземи го. Вземи си го в инвентаря. Виж, че стана. Обаче маче си пълен. Как се отваряш инвентар? Но ми красава играта. Трябва да си вземеш един цял кокосов орех, да го изядеш. Целия? Дай сега. Не става ли? Я виж рак, какво е станало с рак? Да, я ви. Дай сега служи другия. Я си вземи чука след после. Това рак не ще я се пече. Маче ти трябва той, защото ние малките дръвчета. А какво правим като ми се щупи ножа? Ако можеш да попитам. Какво смисъл? Ако ми се щупи това. Я направо ги взема всички. Прави си брадво? Как се прави? Маче ти трябва още камък. Търси камък. Камък и от това дръвче, което ми взе това. Виж дали, пораснало е. Гайде, толкова порасвах така дърветата, окей. Можеш ли да си направиш раница? Не. Я сега се прои да напрегнеш. Да, дай напред го. Фунат, какво е това? Напред го. Сал. Това е сал. сал. Май го сложи. Я сложи го във водата. Прои се да сложи. Това и сал става. Може и да го направиш И за какво ми е като имам лодка? Пот и може да си направиш пот от него, майче. Си направи един сал да си имам. Остави го на брега с десния бутон. Го лъчи. Легло ти трябваше, верно. Как се прави? От лошинг и пръчки. Я се пробвай с чука. Нямам пръчки. Трябва да си направиш легло, за да Какво става като се чупи ножа? правиш брадва. Как се прави? Казах ли с лошинг и пръчки? Аз не имам вече нож. Не моля да се удара с него. Не може. Огъня, трябва ли да се подхранва? Къде ми е огъня? Да, направи го това. Що не го направи? Не знам. Как го беше отворил това, бе? Аз направих нещо. Точно. Може да си направиш брадва. Ето го. Направи си. Добре се. Да имаш брадва. Чупи ли се? Така по-лесно. Къде са ми нещата? Сега, я се пробвай след малко да направиш легло. Да, само и това да щупя.
Иван ми е писал за интротата. Ловеца и рибарс. Това е чук, кампфайр. Може да си направиш още един кампфайр, такова огън. И аз това същото. Трябва ти... Трябва ти такова... Въженца. Дървче. Вика им въженца. Въжета, лъка. Добре, че монитора ми е светъл тук, кой знае каква тъмница е. На мен екрана ми е много светъл. Това иначе тук щеше кой ли знае каква тъмница да е. Я сега... Само това можеш да направиш ли? Легло, как се правиш? Това е... Брадва, това е чук, това е... Огън, който си го направя. Рака, я вижда ли се опекал? Не, не се. Не. Сложи още раци. Не ми трябва чак толкова много. Това за какво се ползва? Добре, какво искат това от мене още? Още въженца ли иска? Те дори... Тук ли сте? Не е пораснал. Ехо. Добре, ще бутна още една палмичка. Добре, обикновено там, където падне самолет, трябва да отиде хеликоптер или лодки. Но то сега дори и самолета го няма. Какво направи? Не, ръка! Какъв драматизъм. И я прави да печеш кокосов орех. Ти добре ли си, бе? Опечи се. По-батарик. Дръж го така известно време ти. О, това са картофи. Майче, някакси можеш да ги насадиш. Не бе, защо ги ям? Я служи ги на огъня. Като не на артанците. Служи ги на огъня. Бе, няма ли някакъв котлет ли нещо такова? Не, бат. А ти не стана ли, бе? Готов е? Вода. Кокосови орехи ползват. Как разбрах, че ми трябва вода? Според мен за това легло ми трябва цели дървета. Какво ти трябва? Според мен ми трябва цели дървета. Това е чук, другото брат. Това клип колко ли да е дълъг? 30 минути. Чакай, бе. Искам цялото дърво. Те дори не се маркира. Ти дори не го удриш. Нали?
Като някаква картеченица. Май ти трябва още. Камъни да не ми трябва, бе. Възможно. Легло. Леглото да не откам. Това какво е това? Корабче. Не бе, не е това там да ти излиза от водата. Въздух ли е? Какво е? Видях ако е там. Има ли ако ли? Май има. Мотля ме съборят от лодката. Не знам. А не моля ли тия камъни да ги чупя? Пробвай си. Явно не. Пробвай е големия. Ето. Я виж това растение малко. Локът. Въженцето. Помня, че трябваше много такова въжет. Аз бих си легнал е така на това. Ми легни да? Виж колко въжета имам. Ама че бе, той има... Прой с чука, бе. Лаши. То пащука дори не ми излиза това, бе. Щом се маркираш, Значи ми трябват някакви... Трябват ми камъни, аз нямам камъни. ти си беден с камъни. Камък клетва. Аз стига, бе. Аз тук за един камък... То стана ден, нощ мина. Пой ще отидеш и до другите острови. Защо не сега? Дискотека. Видях си сянката. Виждам си сянката, брат, не мога повярвам. Влизам в малката горичка. Извинявам. Няма ли камък? Няма камък. Клечка. Ще крафна, бе. Ало, мири се. Но първо си изпразни. Всичко. Ще оставиш само... И чука го дропни, чуй. Да я ти спя цялото. Това безкрайно ли е, бе, брат? Свърши. А, то мой може си пълна. Човек, ако я изпиеш, ще почнеш да повръщаш. И какво това няма умра, нали? Ще умреш. Точно заради това. И чука дръпни. Мратата ще си оставя. Само тия ти трябва. Ще си взема и вода. И това трябва. Пак с картофи. Ще си взема храна и вода доста. Косми ми трябва. Косови орехи. Ще си взема 4, т.е. такива обелки. Взимай. Опа, бе! Сам. Карате! Пак ми се бъгна това. Като ги чупя така нещо ми се е бъгало. Добре. Инчицо! Хайя! Хай! Добре. Готов си, тръгвай. И използвай другия сал. Той не си го хвали.
Твърде ти е нужен. Ако то се разпадне... Абе, страх ме има коли. Си ползвам хубави. Който е натоваем. What the fuck? Скачи на лътката. Може да се катериш по дърветата, не знае. Да. Към кой да хода? Ето Ево там. не там. Са някоя кола да не ме хапне по крачето. Съндъка отляво, къде си го отворил. Аз отивам главно за камъни. Сега до края това клипа стана 30 минути. Ще отида да проверя острова и ще го спирам там. Тук не е ли дълбокичко? Дълбоко е. Много мраза някоя клас да съм на лодка и само под мене да не виждам дъното, но е тъпо. Гледай го какво е. Човек не се върти много, бе. Що? Сега знаеш къде ти е остров? Его. Я да си такова. Значи отиваме на МС. Нашия остров е на 25. Тоест 25 на 210. 25 на 210. Дай си го запиша. Ти ще го Не запомни. знае, че отляво е острова, който трябваше да отидеш. Къде отляво? А, не. Его, това там е острова. Да, Можеш да отидем до Елония, там че има джунгла. Мен ме дразни много този звук, де се едно ух. Вече аз ги забравих. Значи СМ. Ще го запомня така, къде е нашия остров? Това там би трябвало да е. СМ на Н е. СМ е на там. Обърках се. Добре, тръгвам към СМ. Кула отляво. Ела, тук ти удара един чук. Дори не си го Една лопата. Една лопата. Една пластмасова лопата. Моля ми захапя лопатата. Не. Моля ме събори. Не. Как така тя може да захапе това, брат? Не. Да. Не може. В играта, в истинския живот е напълно реално. Да. По-бързо, чувам някакви гадни музики. Почти си да има канибали. Нали, абе много към да форс. Виж и там има нещо. Ама е много на такова. Или е група коли, или е разрушен кораб. Трябва да го провериш, брат. Ама там има коли. И какво като? Мога ли да ги бия? Да. Май. Да, можеш. Аре, провери го, брат. Не сега после. Искам първо да взема камък. Навръща. Другия епизод. Става. Това ако е дъжд, аз съм трамвай. Ти си трамвай. Сега ти дъжда, врач. Къде си трамвай? Какво става, бе? Това е мега отвратително. Тук има друго хубаво. Са някакви канибали ще ми дойдат. Тук да има някакви чудовищи. Чудовищите чува се. Сега ще чуеш един неприятен звук. О, брат. Аз мога да си мина така през острова. Камък! Нали? Вземи локата. Тук има много лока. Ти си пълен. Имаш един кокос, един картоф, изяж го поне. Мам. Дай, ти си. Педро. Ще взема 4. То толкова мога да се съберем. Напред има.
Рок скалата. Искам да събера с много, ама много камъни. Куда да дропна? Ще идем толкова после. Още един камък ще събера. 8. И това ще отида сега да го проверя за края на клипа. Сега ще го обработвам в 1000 години. Ако ли има ли тук? Чакай малко. Идвам. Да, аз па идвам. Чакам. Торч! Yes! След малко го. Как се включва това? И фенерче. Как се включва? Не. Се намока. Късно ли трябва да му сложим? Пак всички бутони. Явно това е... то ми е бъгнал. Не. За какво ми е на мене? Добре хора, до другия епизод ще хода да онлатам. Дано клипа да ви е харесал. Следващия път, може би пак Боги ще е с мене, защото повече разбира за тази игра. Аз почти нищо не разбирам. Всъщност сега без да снимам, ще се върна там на нашия остров. И на следващия епизод сигурно ще построим нещо, ще съберем много материали. И ще построим нещо и ще видим още 2 острова. Дано клипа да ви е харесал, ще направя поредица на тази игра, защото и на мен много ми харесва, сигурно и на вас ще ви хареса. На Heroes in General също ще си продължа поредицата и на абсолютно на това на Watch Dogs няма да мога да продължа поредицата, защото играта нещо ми се бъгна и ми се изтри, т.е. трябва да почна от начало. Ако искате да почна от начало да снимам на нея, ще почна и същото е на Just Cause 2. Дано клипа да ви е харесал, ще направя поредици на доста игри. Вече ще мога да снимам много дълго време и чао!